си иска. Всеки го интересува да се довърши уличката, да се дострои сградата и въобще не го интересува дали ще се впише в цялостната обстановка. Сгражда се нещо, строи се нещо, след време се сеща, че нещо не е съобразено както трябва, бам, скъртват го наново. Преди няколко години с месец се правеше основен ремонт на главен булевард в Хаджи Димитър. Пресен асфалт, нови маркировки, всичко. Само няколко месеца след това го разрушиха. Ще ли да правят трети луч на метрото? Вие от сега за след 2 седмици решите, че трябва да си изкопаете ново метро. Се ли знаеше преди 5 месеца, когато правите чисто нов участък от булеварда? Или случайно забравихте, за да може за едно и също нещо да се плати 2 пъти? Нищо не, направиха метро, оправиха булеварда, но метрото работи 1-2 седмици и се наводни. Били съобразили подпочвените води, които имало в района. И това е само един пример, а абсурдите са хиляди. Градът не е презаселен, просто е тъпо проектиран и още по-глупаво изпълнен. А има части на София, които те първо ще се разшири и има още много на къде да се развие.